Да, мило, записвам си хляб, 2 млека, точно така, Не, шоколад, не, моля те, не, вече не е шоколад. И виждала ли си новия проектобюджет за 2026? Ако искаш сладичко, вземи си там от кафето в офиса, вземи си захарче. Знаеш какво? Ако не те видят, вземи повече за вкъщи. Моля те, душечко. Чакай, задръжте на втора линия. Опа, задръж, моля те. Опа, Жорка, лате, любимия ми клиент си ти, ватко, душко, златна. Как да не ти вдигам? Аз, защото говоря на втора линия. НАП, ной, това, знаеш как е. Как ще закриваме, бе, Жоре, бе? Не закриваме, оптимизираме, ватко, оптимизация. Измислил се му, няма се плаши. Така, ти смени ли гумите на баничарката? Чек, не! Няма да ги сменяш. Взимаме само 2 нови. Предна лева, задна десна, да е на диагонал, да не се усупваш по завоите. Ой, какво направихме сега? Пестихме 50%. Тия 50% ги взимаме и ги вкарваме там, където има 50% увеличение на данък дивиденд. Няма да го усетиш, бе. Сега, друга те питам. Служебната туалетна колко човека я ползвате? Ти, жена ти. Това е да си пия. Това е пасив. Та туалетна ще стане актив, защото ти имаш офис в парка. Парка има нужда от нужда, разбираш ли? Ще ги привиква. Заповядайте в тази туалетна. Малка нужда, 1 евро. Голема нужда, 2 евро. Всичко е супер, бе, Жорка, бе. Така. Задреш втора ли? Да, душицо. Какво правя? Закривам на Жорката фирмата, ама нали ми да се учени, гледам да е по-леко така, да не се усети миличката. Айде, голям прас.